искаш да викам. Дай да видя. Да, Румени ги служи вътре от чант. Не те чант е долу. Внимай, що сдете снимата, бе. Дай ли? Така. Иго! Кобе. Баба да се отравя да ги носиш и кажеш дано да и стана. Нали? Един път ти купувах аз, ние станаха. Но, само, тук трябва да... тук така трябва да го... Да се заши ли? Не, да го глади. Може би е пречупено. Не, то се е пречупило от стоянето. Знаеш от кога стои? Ето има дядо мраз. Да, бе. Ти ще оправя, Румене. Интересно, защо е тъй дигнато? А не по ръба е тъй? Там защо когато се гладили? Ти малко се вчиш. Тъс лампа откъде е, бе? Чая го глед. Тя не са моя рожден ден. Франция в романа Война на световете. Правило в Англия. Здраве, стане. Аре, баш ще дигни на чаша, бе. После нещо отвориш. Си го запишеме и той, че трезвеник. Кир Боличов е автор на приключения Антонио Антониони. Правило. Рапчо. Гете е име на родно от творчеството на Урсула Легиус. Още горят сещичките, вижте сещички. Ярослав Пайс е главният герой в сборника фантастични разкази Годишна на Пандора. Правилното е автор. Луси, може ли да те помоля за нещо? Имаш ли сос чилал? Какъв сос? Какво? Сърмити. Има малко, да. Чакай. Всичко да ми сложи. Чакай, сега ще... Айде, ми се прибори ти да ти сложа. Служи ми 2-3 сърми. Искаш ли да ти сложа една сърмичка? Какво? Не, сърми не искам. За отбрачалка си малко. Само сосче. Да, да, раз. Времето изтече. А сега искам на нашите гости да зададам 3. Чакай. Кой ще играе сега на мястото на мистер Балерина? На мистер Захарни кръченца? Абе, аз ми Пириков. Не, това не искаш ли? Що бе, не вижда да игра, може да думат. Не искам да вижда. Защото съм бял. Няма. Защото е бял, виж, бял. Валя, ти си черен. Много изгледа, бе. Правим 2 точки и си тръгваме. Как ти пожелава? Да остане, да побелее изправи. Не, чакай сега, няма нужда да ми тръгваме. Станеш прадядо. Може и прабаба да стане. Не, прабаба съмнително. То генното инженерство има вече напредък, обаче. Има си нов партньор. Чак такъв. Чакай, аз да пробвам малко упражнение, може да е нещо ново. Мацко. Айде, наистина ще шумяте. Харесаха го туржията. Вижте колко е празна паницата. Има 3-4 мъркоците, 1-2 картофелчета. Няма повече. Вземете си от най-сто лялко мизе. Това е моята топка, бе. Много солен. Аз си беше. Късмет. Чист късмет. Ма е 9-8 за нас, а? Точно. Хайде, Бълък. Слънцето може да бъде кучека с някой ден. Имам и Всеки алха. може да тупка топка. Нали загряваш? Дядо брат си го знае. Как ти бе? Пак си искаш. Що ме даваш като си искаш, бе? На всеки случай не е земеделска. Обаче звездата е супер. Не, каква звезда само направи? Звезда е, не е пикулачка, звезда е. Витлеемската или въртоломеевата звезда? На тебе майка ти очетажа. Майка е прекалено пияна за... Най-хубавото вино, което познавам. Ти ми приличаш, не знаеш, майка, че съм виждал майка ти някъде, а? Тя не си ли малко черни, а? Това е хубаво. Той вино няма. Съгласен ли си? Няма вино. Пие само черен етикет. Обаче лизето е супер. Черен етикет. Я по-добре солите, Лизето не знам към етикета, ма. чай, бе, това тук кажа, тук трябва да дадеш една да си ги върна. Мога да прокараш някой друга топка под задника ми, но това съвсем не значи, че знаеш как да играеш тази игра. Прав си, бе, си. Ти не си да ми го да може да му... Чакаш ли? Не пиши нищо. Аразова.
Чаткаш ли тортата е мое производство? Къде ти свеща? Той е направил бе. Стамене, ти твое производство. Абе, свеща... Даде. Да. Стамене, къде са зайчета? Обичам те дума. Зайцата са при свеща. Крайно сте най-голямо пътищо. Къде са къщи? Кажи ми едно по-голямо. Обичам Аз те. поръчах, хем ми приятел този. Стамене, ти какво да пише? Нека да пише. Чисто дружение Ваню и това е. Обаче той поръчал на другите. Те го върна на Ваню. Сложили зайчите. Колко да сваля? Захар. А? Захар. Захар да сваля. И аз се сегва кутията и още нито е образование и тръгна с него. Той така. Ето е. Той става зайчето на Иван на година. Да. Спомням се, заснехме И чакат се извади мимо това и гледат всички се смеят зайчета им. Знаме ли рисувам отгоре? Стамене, ти... Аз се рисувах отгоре. Голяма работа съм рисувал. А това какво представлява Стамене? Не знам. Видете стърчили. Много специална остана и за чули какво да я прави. Вие виждали ли сте някога река? Много абстрактен център. Виждали ли сте някога река? Мухите хапнат му дърдаш. Това е идеята. Стаме ли, чакай сега. Ето Да на. ще ние да ти я вдигам ли? Мухите хапнат му дърдаш. Обаче, майстор си. Да, майстор съм. Иван, ти можеш да правиш торта. Няма го ще нами да го снима да видите какъв ми майстор лъка. Трябва да се опитам, помогни да Стаме направил пастърма, направил Тортата се прави. Видно е ракия направо. Туршия също. тук да Може ли няма да сол. направи? Как ти предполагам? Сам, цяло да прави. Аз няма да забравя Ще да ви кажа, че няма захар. карал, когато ти се върна от родилния. Ма знаеш ли кога ни е правил? Кога си я правил? Чичо, защо кажеш? Беше направил. Перал, те е изправил малко на 90 Нека градуса. с камерата се Свали изказва. са, Черен етикет. една покривка Боби, като си я носи, нали знаеш на кафява на перал. Guys Night and the Peep се казва състав. Светни лампата, бе, гледай го как снима без лампата. Това не ми харесва. Бе, ти трябва да ме подкрепеш, стига. И пастърмата с сними Ти соле. викаш, аз да питам за музиката. Една пастърма. Пастърма. Ето е пастърма. Я ще само пастърма. Това да не е от не супер нож, където ги рекламират. Да, супер нож. Само и Боби за сега. Супер торта се реже само с супер нож. Имахме 6 такива, Иване. Супер торта е супер движенка. Супер нож са. Так, виж отзад. Супер нож. сега един чек. Те се стоят, казват, един супер нож. Виж, знаеш ли, и така зачупиха тук. Ай, втората точка. Не е Това съвършен не нож, ползва за беше супер. инструменти. Отново да. Вместо отверка или между нещо друго. Да, добре, се справиха. Ма кой я прави тази хубавата торта, бе? Кой е, бе? Има малко Модел си пари, правила от сега, не е да спят ми даваш, нали? Точно е модел. автомобил не се Ти си мие. изменила модела. Не съм. Ами, Ти си го изменила Хем модела, работи, хем сигурно. пише. Американски е. Той е по-далече от нея. Замъглява се. Много е хубава тортата. Аз се правя с 4 яйца, тя ме прави 6. Ти сега ги намаляваш, аз с 6 се правя. Глупост, тя с 4 прави ли с 5? Гледай ти. Повече никога не съм правила. Ти имаш яйца и слагаш повече брашно, сигурно. Ти си много печен. Аз една чаша слагаш. Спокойни. И една чаша захар. Чаша Дали за си знаеш с нея стига Който стига. иска по-голяма торта, Когато прави стане по-голяма. дума за жена ти, Се яля. какво се получава? Нещата са различни, а? Я се погледни. Още не съм казал нищо за нея. Сега вече те е страх. Не съм я пипнал дори. Ти си мислиш за разни неща. Що не мък? Не, това е готино. Добре, че го разбрах. Аз ти златото ми. Аз като се чудих какво как да направя. Биле ти си като всички други бели момчета. А ти бе си като всички черни брати по площадки. Много хубава. И къв точно сама, кажи, предпочиташ да